Двама бивши членове на каталунското регионално правителство, които в момента са в затвора заради своята кампания за независимост, са поискали да бъдат освободени, съобщавайки, че приемат прякото управление наложено на областта от Мадрид. Адвокатите на Жорди Туру, който беше говорител на регионалното правителство, и на бившият министър на развитието Жозеп Рул са поискали те да бъдат освободени. Клиентите ни приеха предвиденото от член 155 от Конституцията поемане на управлението, обявиха техните защитници. Освен Туру и Ру, още шестима бивши каталунски министри и двама водачи на граждански организации, които подкрепят независимостта на Каталуния, остават в предварителният арест, очаквайки съдебен процес по обвинения за бунт и противодържавна дейност. Бившият сепаратистски премьер на Каталуния Карлес Пучдемон и още четирима от неговите бивши министри избягаха в Брюксел, след като Мадрид разпусна регионалното правителство. Те очакват от белгийски съд да се произнесе дали ще ги екстрадира в Испания според европейската заповед за арест. Съдът трябва да вземе решение на 4 декември.